Здравейте, приятели! Днес е неделя. Аз преспах и децата, и жената и дойде време да ви подготвя едно видео, което да изгледате в понеделник. Днешното видео ще е посветено на риболовът на затворени водоеми на едно малко язовирче, в което има и щуки, и костури, и общо взето се получава един не лош риболов в последно време. Много хора ми писаха: стига с тия реки, направи някой риболов на затворен водоем. Трябва да призная, че не ми е любимият риболов. Аз по принцип се падам повече по реки, трудно достъпни терени, там където рибите са силни, борбени, при удар има къде да се скрият, тъй като има множество камъни, паднали дървета. Като цяло речният риболов ми е така по-голяма тръпка, но старая се да ходя на затворени водоеми, особено по време на забраната, тъй като, знаете, нямате кой знае колко много опции. Затова днес ще гледате именно такова видео, в което в 2 или 3 дена подред ходих така за около половин-един час в обедната почивка да се поразходя. Хванах не лоши риби, така че според мен видеото ще ви хареса. Щуките ги търсех с един тъкъм, костурите с друг. Щуките лових на Фаворит X1 с тест примамки от 7 до 24 грама и дължина 2,29. Макараш имам Страдик, размер 2500 и плетено влакно на Делфин Зандера, размер 0,6. Костурите лових на моята любима вече пръчка Berkley Six Stick Perch с тест по примамки от 3 до 15 грама. Макарата е Abu Garcia Revo X3 и тънко плетено влакно Делфин Траутера, ако не се лъжа беше името на влакното. Това е за тъкъмите. Пожелавам ви приятно гледане. Синко! Синко! Синко!
И се откачи. И се откачи. Удари ма. И 3 метра след това я на 30 пак. – 65-70 на лонкаст? Въртяхме си, въртяхме. Това си хубавичка, бе. Килотех. А може и повече, да. И половина може да е. Ще ми направиш една снимка? Естествено, че ще направя. 70 см? Не трябва много да се съзне. Да, предите. Налагането ги на стол. Не ги е натиснал. Не ги е натиснал изобщо. Да. Че е от онези. О, то се баят. Ела на Самсунг, по-скоро на само са рибите. Да, тук доста закачам. Идвам сега да си ги взели. Човек много ги чува тая върца, направо... Не, те са хубави риби, кълват като хората, ама... Ти моги да си къде? Направо, ма... бива в ръката. Ти си ме отбараш, не идете ли от телефон? Налева в телефон? Не. А? Не. Добре. Не само кълват, дете От силикон е. А? От силикон е. Да ти го кажа ли кое? Ти взе ли турбата? Поларис, кафеникъв, светло кафяв с червен буркат. Ти нещо, човек, за такива... за облачно време е направо... Да, не ми кълват, обаче са много дребни. Не, той го мислят за червеч. Заради този цвят и заради тия от блясъци. И двете калваните са направо бам. А, то голям. Така че знам точно това. Или кафеникъв гръб машини. То е тънкото червеч, дългото дето са такова. Светло кафяво с червен буркат. То трябва да е отгоре, аз не съм го пъхал някъде в страни. Синко, на селект. Ама... той има дебеличко такова надам, нали? Момент сам. Че той е хубав, много хубав костър. Точно има един такъв подобен печели, ама не е полазен. Оха! Синке. Да, разбрах. Забелязал съм при облачно време червения буркат, там му и майката. Много хора слагат жълт буркат или някакъв сребърен буркат, а червеното работи за мене. В това са. До водораслите са. Обаче много ряждават и бахте си рибите. Много зверски ударя.
И всичките са един калибър, Синко, няма... Точно там, дето хвърли, там удрят. Обаче на по-къса дистанция. Още 5 метра насам. Ето го е. Човек, това са много активни. И знаеш как набива? Я гледай. Епа! Там водораслите са спря, той види ли? Еми... Ние без това нямаме повече време. Не знам, Синко, ама... Рибите са бомба. Там са? Ами ела? Ела, ако искаш така. Аз хвърлям, виж къде хвърлям, леко вляво. Ами не знам, ама докато стои човек, докато го чакам да пропадам, а взимат направо. Ела насам. Точно зад водораслите. Тук има водорасли, те са зад водораслите. Майко. После... Синко, бах ти, това е буца. А, не. Той пак е хубав, но... Не, тази риба пак е към 27, 8. Не знам, ударя ти на... Нали? Удари ли то? Май аз съм с малка кука, Синко. Ах! Но той сега беше древно, защото прави трът. Да. Докато тези големите, човек, бомбят направо. Там се усеща едно туп и направо тъзгъла, като засечеш. Няма, може и да ги пръснахме, аз пуснах 5 риби. Виж търкела къде, бе. Не, точно такова водораслите са. Още малко като напреднеш, там ме удари. И пак са същите. Този пак е малък. Имаше един-два, бяха направо буци. Тъй набиват. Че виж, като му споменах името и се разкалваха. Синко, вдясно са преместиха, върни са. Не се ебал. Няма да се върни. Ела, бе? Не. Ела. Тя ще не се върна. В момента, в който се върна, ще ги изгоня. Не искам да се разхалям риболова и плюс длъжен заради моята прибързана страна ще... Там те правят кръгове, сега ги видях. Доста хитро. Трябва да се гледа, трябва да се чете. Но издребняха. Синко. Обаче така пребиваш, не съм правил да се. Смисъл? Колегата ми да хване примерно 10 риби, аз тук една.
Според мене... Просто ми е странно. Според мене... аз много пъти съм бил в такава ситуация. В обратната имам предвид. И най-много, знаеш кое ме дразни? Не, че не съм хванал. А не мога да разбера защо. Ами, приятели, видяхте, получиха се някакви риболовчета. Успях да хвана една, да кажем, от трофейните штуки на този водоем. По-големи много трудно се хващат. Успешната примамка беше MEPS Longcast номер 3, цвят Fire Tiger. За мен това е вечна класика в риболовът штука. Имам уловени страшно много екземпляри точно на тази въртележка. Нищо особено наглед, но много успешна. Костурите лових на типичен дропшот с примамка изнесена може би на около 45 см над основното утежнение. Това е успешна тактика, защото водоемът е обрасъл, ниско долу има водорасли в близост до дъното и е почти невъзможно на места да направите джигова проводка близо до дъното, затова с специалните издължени тежести за дропшот се получава наистина много добър риболов и по този начин презентирате силикона над водораслите, където рибите успяват да го видят и да го атакуват така доста стръвно. Така че това беше успешната тактика. Дропшотче, когато намерите групирани риби в някоя дупчица, както беше в случая, дропшотът е наистина много добър вариант, тъй като хвърляте на самото място и ловите целенасочено точно тази дупка, точно това място, където сте намерили костурите. Накратко е това. Мисля си, че видеото се получи добре. Знаете, ако е така, давайте лайкове, споделяйте го в социалните мрежи, за да могат и други колеги и ваши приятели да го изгледат. Надявам се да съм ви бил полезен. Ако е така, абонирайте се за канала с камбанка. Абсолютно безплатно е, лесно е, а по този начин страшно много ми помагате, за което съм ви изключително благодарен. Чао от мен и на слух!